Хора, искам да ви представя един страхотен шоколадов крем за декорация на торти, който не се стича, не се разтопява и не променя формата си след декорация. Не напразно му казвам бетонен шоколадов крем. А на въпроса може ли да се използва за измазване и за сглобяване на торти? Изчакайте до края на видеото. Хайде към рецептата! Los Kids! Взимаме си една тенджурка, сипваме 400 мл течна сладкарска сметана, 50 грама захар, 10 грама царевично нишесте и добавям 100 мл прясно мляко. Разбърквам всичките съставки и включвам котлона. Аз през това време ще си нарежа черен шоколад, използвам, който е 200 грама на блокче. Той се използва също и за глазура. Може да използвате и млечен шоколад, това не е никакъв проблем. Така, слагаме си шоколада в една купичка, връщам се обратно към крема и след като почне да врие, засичам 2-3 минути, не повече. Вие ще забележите как самия крем леко се сгъстява. Махаме от котлона и заливаме вече шоколада. Така, след това добавям 30 грама краве масло и почваме да бъркаме, докато шоколада се разтопи напълно. Вижте колко хубав цвят се получи. И точно е това краве масло придава тази лъскавина и този блясък на крема. Така, след като хубаво разбърках, обирам с една шпатулка остатъците от крема по краищата на купичката. Сега покриваме плътно с стреч фолио, за да не се образува коричка. Изчакваме малко да се изстуди на стайна температура и след това го пращаме в хладилника за цяла нощ. На следващия ден искам да ви покажа вече резултата. Шоколадовият бетонен крем вече е готов за употреба и ме чакаме само да си развихра фантазията, за да видя какво ще правя с него. Погледнете, страхотен е. Хора, ако желаете, може да го направите и рано сутринта и вечерта да декорирате торти, или пък направете го вечерта късно, да престои цяла вечер в хладилника и на следващия ден сутринта вече може да декорирате. Сега искам да ви покажа резултата. Погледнете за какво говоря. Каквито искате формички може да си шприцовате. Въобще няма стичане, няма разтапяне. Заспива буквално върху чиниката. Ето това искам да ви покажа. На вкус. Просто нямам думи да ви опиша. Това трябва да се пробва този крем. Ето и наопаки да обърна чинията из главата надолу. Гледай. Милиметър не е мръднал. Милиметър, хора. Ето това е, разбирате ли? Това е рецепта, която даже и най-добрите сладкари ще ни завидят. Ние сме най-добрите за това. И така, пак много се разприказвах. Сега да се върнем на въпроса, може ли да го ползвате за измазване на торта? Разбира се, че може. Сега, включвате миксера и добавяте малко сладкарска сметана. Добавяйте я постепенно, тъй като всеки път, когато добавяте сметана и разбивате с миксера, гъстотата на крема ще се променя. И по този начин вие сами може да прецените дали да е по-гъст или по-течен. Тоест, колкото повече сметана добавяте, толкова ще се втечнява самият крем. Аз, например, добавих 200 мл течна сладкарска сметана и използвах крема за пълнеж на пастички. Ето, погледнете, след добавена 200 мл течна сладкарска сметана, ето така изглежда крема. И веднага ви показвам, ето по този начин го използвах. Направила съм пастички, кестебек се казват на турски и са толкова вкусни, ето по този начин изглеждат. А рецептата за пастичките очаквайте в следващото видео. Това беше от мен. До скоро!